Че на? Имаме. Пламени. Ай, мъжки манастир. Купа. Ще възбуди. Ебе, ще идва ли отгоре някой? Не. Ти си. Карайте по главния път. Такъв е реда, пламени. Аз съм бил 2 на 0. Браво! Айде, било! Аз се казах, че ще бият било. Все още е възможно... Аз си искам пъде остана, защото ми харесва. Пъде късно. Правиш, бе. На кодума. Правиш, бе. Ще и бъй. Аз като не искам. Насила. Изнасилване. Изнасилване по терлици. Ще изпратя. Няма да ме изпратиш. Не искам. Ще изпратя? Няма да ме изпратя. Няма да ме изпратиш. Значи ще проследя. Там къде живи ще проследя. Надел схема на сирен 1200 метра на площата в Сушна горе-долу. Мен силен. Това е някакъв специален. Софиянки пътя петли и се заминава.